Здравейте, аз съм Симона Ангелова, вие гледате Cold Hell TV. Тук сме за откриването на най-новия иновативен фитнес, The Sense. Останете с нас, за да разберете повече. Здравей, Цвети! Мога ли да попитам колко пъти е препоръчително да се тренира в фитнес центъра? Здравей! Два пъти седмично по един час е напълно достатъчно, за да се види осезаем ефект след 2-3 седмици тренировка. А какво бихте си пожелали на новото място? Пожелавам си да имаме много клиенти, които да са доволни, да видят много бързо промяната в себе си и съответно най-важното нещо, просто всички да бъдем много здрави. Здравей, Села! Какво може да ни кажеш за новия фитнес, The Sense? Еми, това е нещо иновативно, нещо ново, нещо компактно. За половин час правиш тренировка, равняваш се на час и половин обикновен фитнес, за работещи дами, гориш много калории и само хубави неща мога да кажа за този фитнес. А какво бихте си пожелали? Пожелавам си да имаме много работа, много успехи и много доволни клиенти. Саня, мога ли да попитам как поддържаш тялото си? Как го поддържам? Мога ли да казвам марки? Истината е, че залагам на йогата, пилатес и такъв тип групови упражнения, които освен, че поддържам фигурата си по този начин, поддържам и здравето си, съответно и ми доставят удоволствие. Здравейте, Биляна! Какво мислите за новия иновативен фитнес, The Sense? Здравей, много ми е приятно. Първо, моите поздравления за мястото, наистина страхотно. Надявам се всички хора, които дойдоха днес, аз това го казах и на откриването, и да се върнат, за да потренират. Аз лично моите впечатления мога да споделя след като изпробвам машините. Това ще се случи още утре. Всичко ми се струва много интересно, много иновативно и с удоволствие бих тествала. Ако ми хареса, бих продължила. Здравейте, професор Стойков, да ми кажете какво мислите за новия фитнес? Аз съм много впечатлен от пространството, от интериора, но веднага искам да кажа, че моите изкушения са университетските аудитории, библиотеките, салоните за кино, за изкуство. Там съм по-често. Не толкова по стадиони и по фитнес центрове, обаче, за да бъда наистина максимално откровен, трябва да кажа, че тук аурата е много по-различна, много по-специална. Усещам поне три вибрации, още с пристъпването на прага на The Sense. Едната е свързана тъкмо с този уют, с това спокойствие, с поканата за релакс. Втората вибрация, това е усета за духа на времето, а този дух е, както обичам да казвам, постмодерен, метамодерен. Т.е. съвсем ново, свежо, различно. И третата вибрация, тя е този, да не прозвучиш банално, ще използвам метафората, наистина вълшебен микс между духовното и физическото, между физическия потенциал на човека от една страна, високата технология, изкуствения интелект, дигиталните техники от друга страна. От все сърце желая на създателите
модерен фитнес център, футуристичния фитнес център The Sense и на неговите фенове. Много здраве, много стил и много удовлетворение. Здравейте, професор Мермерски. Какво мислите за новия фитнес The Sense? Здравей, много се радвам за това, че те са оборудвани с Vacuo Active, което предлага системи за трениране както на цялото тяло, така и за определени групи и различни режими, разбира се, от аеробен до анаеробен и също така комбиниран интервален. Много хубава система и много хубава инвестиция са направили. Благодаря. Да попитам, как поддържате лятното си тяло? Ами като за един младеж на 60 години, който също дефилира по рънвейте. Точно това всъщност се радва много, че предлага тук и може би ще стана редовен член, защото за много по-кратко време и персептуално или възприемчески по-малко усещане за усилие и напрягане се получава формиране на мускулни групи и също така постигане на изразходван калориен обем за по-малко време. Тоест, като всеки един от нас, който е зает с различни дейности или пък един бизнес много зает, много важно е времето за фитнес да бъде сведено до по-кратко, но пък да се постигнат целите. Благодаря ви много. И аз благодаря много за... Много се радвам още веднъж, че Vacuo Active е цялото оборудване тук. Наистина, те са доказани с хубав ефект за много по-кратко време да се постигнат фитнес целите, които си поставят хората. Thank you.